Тренера на Локомотив Александър Томаш. Господин Томаш, завършихте годината с категоричен успех, 3 на 0 над Пирин. Поздравления и коментара ви за двубоя. Преди да говоря за двубоя, ще кажа това, което казах отвънка пред футболната общественост. Искам много да благодаря на абсолютно всички футболисти. Преди това, извинявам се, малко съм отзвани, искам да благодаря изцяло на екипа си, Осен Мирчев, на Тодор Пичуков, на Христо Колев бащата, на моят анализатор Николай, за това, което работиха през цялата година, бяха отдадени. Да благодаря на футболистите за това, че откакто аз съм тук до днес изпълнявах абсолютно всичко, имаха желание това, което искам аз. И да благодаря на публиката, защото през цялото време седяха зад отбора, което е много важно. Естествено искам да благодаря на ръководството в лицето на изпълнителен директор Павел Колев и на спортния директор Илко Пирков. Що се отнася до мача, мисля, че направихме така, че всеки един отбор да не показва уважение с начина, по който играе срещу нас. Аз съм горд, че отбори като Лудогорец и ЦСКА и Левски ни показаха уважение с начина, по който играха срещу нас. Дали тук в Пловдив или на тяхния терен, всички са убедени и Локомотив е разпознаваем. Всички знаят Локомотив как ще играе, че Локомотив иска да притежава топката, че Локомотив иска да изгражда атаките, че Локомотив ще се надиграе. Да, може би е моя грешка, че в някои от мачовете трябваше да предприема друга тактика, да играе за резултат. Но аз винаги съм казвал, че няма футболист почти, който да не е израснал при нас. И това е благодарение на стила и начин, който искам да играем. Динко израсна страшно много. Паскаля, Фефе, Калоян, един Оливър, който взехме сега през 3 месеца назад. Всеки един футболист е подобрявал индивидуално си качества в името на отбора. Това е нещо, което ме е правило горд. Матч като всеки един, както с Берове. Не успяваме да си покараме ситуациите, положенията, притежаваме топката, губим топката на 70 метра от нашата врата. Допускаме контратаки, неминуемо, няма как да ни допуснеш, няма как да ни ти избяга някой, но когато има голямо пространство от противниците, естествено, че могат да го преодолеят по-лесно. Но се радвам, че успяхме, това им казах на полувремето, не се преценявайте по същия начин, опитвайте. Контрапресът трябва да е малко по-силна, но това са детайли, които трябва да ги работим. Колеги, заповядайте за просивите ви. След тази изразителна победа, разсея ли се напрежението в съблекалната в клуба? Какво е вашето усещане? В съблекалната няма напрежение. В клуба, ако има напрежение, въпросът не е към мен. Какво се случи с Алфа Конте след неговата смяна? Всеки един футболист трябва да знае, докато аз съм тук, аз съм човек. Кой излиза, кога излиза, къде играе, дали ще играе или няма играе. Въобще не ме интересува никой. Футболиста е длъжен да изпълнява. Но това са съвсем нормални неща, които се случват. Те го знаят и Алфа го знае. Добър футболист, малко повече да слуша, да попива и ще наистина ще е драсен. Това е. 20 месеца вече сте тук за първи път, така емоционално само че публиката на какво се дължи? Аз съм го казвал винаги. На приближаващите празници? Да, трябва да си пожелаем здраве, късмет. Аз съм го казвал винаги. Аз не съм тук, за да стана любимец на публиката. Но не можех след тая цяла година да не отида да не ги поздравя и да не се поклоня. Просто така го усетих от вас. За кой матч съжалявате най-много от тези, които не успяхте да спечелите? Аз мисля, че ако трябва да бъда реален, ние имаме, както се казва на жаргон, две гелите. Едното с Берове тук и другото с Враца там. Но аз съжалявам повече за мача с Черноморе там, който заслужавахме да спечелим, и мача с 1948 там, който също заслужавахме да спечелим. Другите мачове мисля, че това, което показахме на терена, се беше разумно. Подготовка, селекция? Въпроси, които няма отговор. А Евандро, куцукането, до къде е положението? Трябва да говоря с доктора, само го иска смяна. Даже нямаше да го смявам него. Един Евандро, който го привлякам като крило,
го освободихме, видяхме други възможности при него и го направихме халф. Даже го днеска беше дефанзивен халф. Ние играхме без дефанзивен халф днеска. Няма как да не си избяга. Появих се информации, че постът ви е застрашен. Вие чувствате ли се застрашен в началото на отбора? Никога. В момента, в който съм подписал договор с който да е клуб, знам, че на другия ден мога да се тръгна. Обаче дали съм един ден, дали съм една година, дали съм 10 години, работя така, си едно цял живот ще бъда в този клуб. Така че въобще не ме притеснява тия публика. А за селекцията и подготовката, кога ще имате евентуално отговор? Всеки ден задаваме въпроси. Успехи, хубави празници. Всичко най-хубави да бъде.